Уважаеми колеги, приятели и съмишленици, имаме удоволствието да ви поканим на 11-то издание на Международната дентална лазерна академия, което ще се състои в град София на 12 октомври тази година. Организатор на събитието е Българското дентално лазерно общество. Акцент на тази годишната академия са най-новите научни достижения и актуални клинични въпроси, свързани с приложението на лазерните технологии в денталната медицина. Наши гост-лектори ще бъдат изтъкнати клиницисти и изследователи от чужбина и България, които ще представят пред аудиторията своите проучвания в почти всички аспекти на лазер-асистираната дентална медицина. Наши специални гости ще бъдат професор Тусун Тусун и професор Аслихан Осумес от Турция, както и нашите български колеги професор Ани Белчева, доцент Благовеста Янева, доцент Весела Стефанова, доктор Веселина Бозелиева, доктор Мариела Цанова, доктор Милко Петков и доктор Борислав Цаневски. Събитието ще се състои на 12 октомври в Експо Хотел София. Регистрирайте се сега на сайта на събитието.